точно би трябвало. Кое къде трябва да е? Аре, той сега е много развълнува с шето. В момента му треперят ръката. Няма път, ти ми изплю дъвка в ръката. Добре, бе. Не може, прибрах я в едно нещо. В един плик. Аре, въртле, можете, можете. Да, има вятър, няма вятър. Стоме за снимки и излитай. Ако беше, нали... Е, ти ли малко също светлината, елички? Не, контрастна облака. Слънцето, което ги огрева чак. Някой ще ме снима с моята кака. Да, бе, да. Аз имам кака. Вие си нямате каки. Пък. Така си мислиш. Деми. Ти си имаш батко. Пък. Любатката си има батко. Това си е постижение. Ти си любатка, ти нямаш нужда от батко. Дали знаеш, че така ми фигурираш в този клон наказател? Любатка батка ли е? Аз чуй как ти запишеш, все пак ти запишеш Билян. Бибилян. Не погъс, не погъс. Ей!